Абе, мръзма да ги подреждам, да си гледат работа често. Че къде си, бе? На моята кола тъпо закачих, обаче мисля да не се замочи, защото може да. Да, и аз ги виждам, те тръгнаха към мене. Има и ендерман с тях. Санде. Който е... Просто се опитах да ти на ендермана. Май ще ви принася. Ау! Какво става? Пак някой ме удари. Не съм аз честно. Аз те призомито. Какво прави? Как се качиха, бе? Абе, аз съм махайте от тука, бе. О, майките ви, прости, грозни. Аз почвам да строя. Колко зомбита дойдоха. И крипъри даже идват. Елат към моето момче. Ама как да го строим? Като стени или мостове? Ами може отгоре, може да е като стена и отгоре да има мостове, които се свързват Ако с... искаш първо да построим само мостове, пак после Да. ще после. О, не! О, аз и ти знаеш къде се е крил ендермана ти? Отстрани на твоята кула. Дет не го виждаме. А върху на светоса в кулата има някакъв скелет. Цепнах той. Ай, добре. Аз чам да си направя нещо на спалнята. Все пак и дървета нямам. Ние трябваше вкъщи, кулите да си ги построим малко на по-такива равни разстояния, смисъл. Ами да, наистина. Аре, бе, толкова много дървета имах сега в един чест не мога да... Еге. Ма аз съм много кьорав. О, бе. Аре, просто ще ме отдам. Сирки веднъж знаеш кой не се случи, бе. О, Ти снимаш ли? да спра ли? Както искаш. Ако не искаш да го казваш пред това, ще го спра на пауза. Не, няма проблем. Аре, спирам, аре. Ще го казваш, ако искаш го последни, не е проблем изобщо. Ще малко да разсмеем хората. Ние ще много засмеем. Аре, казвай. Значи веднъж там дядо ми, бях, бях още, имаше там някакви едни момчета, които много се дразиха с тях и аз с едното момче бяхме приятели, по-малкото от деца братя. И веднъж и се драниха с него и аз бях с тия двамата ден и аз бях с тях. И майка им на такова
като на подгони заклещме в един ход и нали бяхме в хода на едно от тия момчета, дето дразнеха там с тези дъвите. И да дойде за клещ, аз преклещна там, паднах. И всички поетруват да репем там и сега родителите на стъпчат на тези момчене. И чичо му там, тя нали живеят един в друг апартаменти. И изгониха Тъс и после след другото момче викаше Тъс, ако беше тръгнала да не прави нещо, виж, имаше такова макетно нощи, нощи си го. И вика, виж ножа, ще да я забута някакви такива викаше. Препутрето й, виж, да може да сложим после кос. Аз не знам дали ще дойде точно. То нарай малко по-ниска квота просто. Давай. Аз ще сложа... О, аз защо дървита слагам, бе? Чакай Да пара там да слагам. Чакай малко, сега ще такова. И тук да сложим едни огради така. Да, ще сложим. Някой ще падне, ще се приби. О, тук има някаква кравичка около къщата. Кравичка, ти не знаеш, че който се върти около къщата не умира. Умира, ама аз пък... Аз имам няколко такви с огради, Крис. Той и аз имам някъде 20-30. Ама дай първо да направим пътищата пък. О, моите станаха 7 вече. Ти сега ли си ги правиш? Ние имах 5, ама намерих на някой на земята. Да, развалям малко на райо. Ама ще ме извинява, аз те няма да се разправя с... Ай, какъв мах. Няма да се разправим с всеки срещу. Ние трябва да направим много такви с огради, човек. Ще направим. Или да почваме направо с мостовете, викаш. Ако искаш да направим от камък вратина, според мен такова да не вратираме такова, но според мен ще е по-добре с той, с дърво да предаде малко по-хубав ефект. След това Светли и Райан, като видят, сигурно ще се чуят. Ти какво правиш? Бях се да... Оп! Аз сега тръгвам към Светлин, пък що не си е построил колата и тръгвам тук направо към Светлина. Да, без това ни трябва 4. И петъчето не е голям проблем, обаче той не си е построил. Аз тям от на Светлина кулата да тръгна. То. Ама първо ще бия на почивка за ядене. Аз нося си мисля, ако искаш ще метна. Не, аз вече ядох. Ама то пътя от на Светослав до тук много от тебе до тук. Криво би, криво. Той пак Светлав не може да построи нещо от хората на една линия там. Няма човешко отношение и гледай. Само ти си направил толкова с наран.